Добре дошли в канала Моето здраве! Днес ще ви представим най-ефективните домашни рецепти срещу болки в гърлото, които открихме в народната медицина. Омръзна ли ви да приемате лекарства от аптеката при всяко леко неразположение? Болките в гърлото си остават най-неприятния първоначален симптом след близка среща с някакъв вирус. Освен обичайните спрейчета или таблетки за смучене, които вече познавате, днес ще ви запознаем с един различен начин за лечение с използване на богатствата на народната медицина. Действието на тези домашни рецепти и средства за лечение на болки в гърлото е доказано ефективно, безвредно, достъпно и се използват изцяло натурални природни продукти. Наред с популярните от рекламите лекарствени средства съществуват редица народни рецепти, известни на човечеството още от древността, за някои от които се смята, че са много по-ефективни дори и от лекарствата. Натурален пчелен мед. Пчелният мед, добавен към чай или приеман самостоятелно, е едно от най-популярните домашни средства при болно гърло. Освен това, той е изключително ефикасен за успокояване на кашлица и упорита хрема. Натуралният мед е най-достъпното средство с доказан ефект срещу възпалението и болката в гърлото. Медът потиска развитието на причинителите на гнойни процеси при заболявания на дихателните пътища и гърлото. Антимикробното действие на меда се дължи на активния кислород, който се отделя, когато медът се разтвори в топла течност. Този активен кислород действа смъртоносно върху много видове микроорганизми, особено върху тези, които причиняват възпалителни процеси по лигавиците на устата, гърлото и горните дихателни пътища. При простудни заболявания най-добрият начин да приемате натурален мед е с чаша топло мляко или топъл чай и малко лимон. Мента. Добре познатият любим вкус на чай от мента облегчава болката в гърлото, защото съдържа противовъзпалителни вещества и е много успокояващ. Ментолът в ментата също така има отхрачващи свойства, които да облегчат и придружаващата кашлица. Допълнително ментата притежава силни антибактериални и антивирусни свойства, които помагат на организма да се пребори с бактериите и вирусите, които попадат в тялото през устата. За да си приготвите вкусен и освежаващ чай, добавете няколко пресни листа от мента в чаша вряща вода за 5 минути, след което прецедете течността. Най-хубавото е, че чаят от мента не съдържа кофеин, което го прави много подходящ за бременни и деца. Можете да добавите пчелен мед за допълнително антибактериално действие. Можете да се доверите и на спрейове за гърло с мента, както и на етерично масло от мента за инхалации и компреси на гърлото. Лайка. Лайката има противовъзпалителни, антиоксидантни и болкоуспокояващи свойства и неслучайно е една от най-старите билки, познати на човечеството. Чаят с лайка или инхалацията с лайка успокояват не само болното гърло, но и останалите признаци на настинка. Пиенето на чай от лайка може да помогне за облегчаване на симптомите на вирусна инфекция, включително възпаленото гърло. Тя също така стимулира имунната система и помага на тялото ви да се бори срещу инфекцията. Допълнително чаят от лайка е известен и със свойството си да насърчава спокойния сън, който също е важен за бързото възстановяване на организма след боледуване. Достатъчно е да направите запарка от лъжица цвят от лайка и чаша вряла вода за 5 минути, след което прецедете течността и подсладете с лъжица пчелен мед. Инхалациите с лайка също са добра идея, особено ако симптомите са посилни или ако не обичате вкуса на чая от лайка. Градински чай. Градинският чай успешно се използва при болки в гърлото и влажна кашлица. Притежава силно антибактериално действие благодарение на етеричните масла, които съдържа. При външно приложение под формата на гъргара дезинфекцира и помага при възпаление на устната кухина, венците и гърлото. Накъсвате наситно няколко пресни листа от градински чай и ги заливате с половин литър вряла вода. Оставете да се накиснат за 10 минути и прецедете течността. Трябва да се прави гъргара още щом усетите първите болки в гърлото. Може да се приема и като топъл чай подсладен с пчелен мед.
Болката изчезва почти веднага, особено ако се използват пресни листа от градински чай. Лавандула. Маслото от лавандула може да ви помогне в борбата с много от симптомите на грипа и настинката, например запушен нос, главоболие, болки в мускулите, кашлица и безсъние. Със силните си болкоуспокояващи и противовъзпалителни качества лавандулата нежно успокоява болното гърло. Запарете 5 лъжици цветове от лавандула в 1 литър вряла вода за около 10 минути. Прецедете течността и пийте по 3 чаши на ден с малко пчелен мед. Сода за хляб. Друг изпитан домашен лек срещу възпаленото гърло, макар и не толкова известен както солената вода, са гъргарите с сода за хляб. Към чаша топла вода добавете 1 чайна лъжичка сода за хляб и 1 чайна лъжичка морска сол. Освен че успокоява болката в гърлото, тази лечебна комбинация възпрепятства развитието на бактериите и вирусите и подпомага оздравяването на лигавицата. Лимон. Топлата лимонова вода е едно от най-ефикасните домашни средства срещу болки в гърлото. 3 пъти на ден трябва да пиете по 1 чаша топла вода, в която са добавени сока от половин лимон и лъжица натурален пчелен мед. Флавоноидите на лимона, с техните антиоксидантни свойства, действат благоприятно срещу възпалението в гърлото и успокояват болката. Медът също притежава доказан противовъзпалителен и антибактериален ефект. Натурален ябълков оцет. Освен че съдържа много витамини, натуралният оцет от ябълки е отличен дезинфектант, действа антибактериално и стимулира естествената имунна защита. Във водна чаша с хладка вода разтворете 1 лъжица натурален ябълков оцет и с тази течност си правете гъргара 2 или 3 пъти дневно. А сега ще видите няколко лесни рецепти за домашни сиропи, подходящи при болки в гърлото и кашлица. Сироп от индрише. 7 листа от индрише, 7 бомбони с мента от вида на лупче и 7 парченца обикновен лукум се сваряват в 2 чаши вода, докато всичко се разтопи. Приема се по 2 лъжици, 3 или 4 пъти дневно. Сироп от лук. Освен доказани антиоксидантни свойства, които подсилват имунната система, лукът притежава и много силно антибактериално действие. За да си направите този домашен сироп, нарежете 2 глави лук, смесете ги с 1 чайна чаша пчелен мед и ги оставете да се сварят на водна баня в продължение на 1 час. След това прецедете течността през мърля. Приема се по 2 лъжици 3 пъти дневно. Сироп с ракия. Ако болното гърло е придружено с кашлица, тогава можем сами да си направим този лесен домашен сироп с ракия. За целта смесваме добре 2 супени лъжици пчелен мед, 1 супена лъжица ракия и 1 супена лъжица лимонов сок. Приема се по 1 супена лъжица на всеки час до отшумяване на симптомите. Споделете с нас в коментарите, ако и вие знаете ефективни домашни средства при болки в гърлото. Ако това видео ви харесва, дайте му палец нагоре. Абонирайте се за канала, за да не пропуснете следващото ни полезно видео.